Добре дошли при нас. За мен е удоволствие. Вие казвате, че представите са умишлено погрешни. Предполага ли това, че в целия път, по който ние сме били насочвани и дърпани и водени, е бил умишлено погрешен? Да. Комбинация между... Перверзно съчетание между манипулация и глупост. Това е всъщност кратката дефиниция за българския преход. В това отношение ние не правим изключение. Между другото, това беше характерно и за бившия Съветски съюз, за основните републики, които се създадаха там, след умишленото му разпадане. Така че, да, глупост и дезинформация умишлена. Това е факт. Защо в България обаче не се намериха сили, които да се противопоставят на това умишлено разрушаване? Защо бяхме толкова слаби? Другаде виждаме, че все пак другите бивши социалистически страни от Варшавския договор, всяка една от тях намери своя път и успя да се укрепи и да си стъпи на краката. Ние като че ли най-много потънахме? Защото господин Василев, да го кажа с думите на покойния ми дядо, ние сме, поне аз съм първо поколение с обувки. Защото баща ми тръгнал бос. Той като гледам така добре на вашите години. Не мога да прескочиш и да изложиш историята. Защото в сравнение, да речем, с държави като Чехословакия, като Унгария, дори като Полша, ние сме на цивилизационно и бездни от тях в много отношения. Аз съм бил, мисля, че съм имал възможност да го кажа и във вашето предаване, бях поразен, когато в Любляна, в Словения, влязах в катедралата, градската катедрала, и там ми показах органа, на който е свирил Бах. И през това време сме спали с говедата. Буквално, физически, защото е по-топло. А сега вече по същество. България не се намериха сили, защото елитите, които имаха информацията и силата, всъщност те извършиха този омерзителен преход за сметка на цялото общество. Те предадоха всичко. А тези, които са имали някакъв шанс да разбират за какво става дума, те не са имали нито информацията, нито ресурса. Българското население като цяло е, ще го кажа директно, индиферентно и не особено компетентно. И лесно манипулируемо, което се показва непрекъснато за тия 35 години. Опира ли ножа до кокала? Да казвате, индиферентно. Да, опира до кокала, но дет се казва, всеки народ си заслужава съдбата. Съжалявам. Очевидно е, че когато не разбираш къде отиваш, отиваш там, където не искаш. Голяма част от нашите хора или просто избягаха от тук. Ние имаме най-голямата имиграция като процент от населението в цяла Източна Европа. И тя ли беше умишлена? Ами в някакъв смисъл да. Значи първо ви разрушаваме страната, ликвидираме нейните военни, икономически, информационни, културни и всякакви други ресурси. И на следващо място разрушаваме вашите връзки геополитически, икономически и културни с единствената велика сила, която има полза от това да ни има. Това е Русия или Съветския съюз. На трето място, това казваме вече лицемерно, ето, ние ви даваме възможност свободно движение на хора с токи и капитали. Естествено, като превърнем вашата собствена страна в изгорена земя, къде ще отидете на друго място, освен да предлагате труда си буквално за жълти стотинки на господарите, които са разрушили тази страна. При нас ситуацията е много перверзна, защото не е имало външна окупация физическа. Значи, тук не влязаха за чужди армии, не дойде някакво наемно чиновничество, не се появиха, така да се каже, колонизатори физически, да ги видите, да ги пипнете с пръст. Тая работа се върше подполно, тихо, мълком, от нашите продажни елити, които изпълняваха тая функция. Между другото, така англичаните са превзели Индия на време. Индия е превзета от англичаните с ръцете на индийците, казва Маркс още. Има едни писма, които той е писал за Нью-Йорк Таймс, за Сипайското въстание, 1857 година. Така че в България се случи точно това. Огромната историческа отговорност и вина на българските елити е, че те продадаха страната си в името на, ще го кажа директно, използвам любимите думи на Ботев, защото са функция на дебелото с черво. В буквален смисъл на тая дума. Българските елити са продажни, те са нискокултурни, те също са първо и второ поколение с обувки, за съжаление. Не говоря за блестящи изучения, не говоря за тенденцията.
изключително лесно, те имат слугински менталитет, в техните глави за секунда не е идвала мисълта, че да кажеш това, което каза преди няколко дни, си спомням, унгарския външен министър, може да си малък, но може да си горд. Тие две инстанции са взаимно изключващи се. В голяма част от главите на ТДЦ са нарекло български елит, за съжаление голяма част от българското население. Те са си комплементарни, за съжаление. Вие казвате да продадоха страната ни. Точно така. Има ли някакъв шанс при очертаващите се големи размествания на пластовете в световен мащаб? Защото това нещо предстои. Може би е въпрос на седмици, може би е въпрос на месеци. Точно така е, да. Но той идва. Да, ние да си откупим страната. Това ми е единствената надежда да ви го кажа честно. Тъй като ако разчитам на нашето население или пък на нашите елити, как се казва, ще одумрял писмо. Очаквам все пак драматични, драстични геополитически размествания и оттам да се отвори един процеп, геостратегически прозорец от възможности, които, ако ние имаме все пак силата, коража и колцината останали хора са къла си в тази страна, все пак да се опитаме да се проверем през този процеп. Не да седим пак на завет до довара и да чакаме да мине влака на историята. И после пак да плачем, млада бях, мамо, излагаха ме. Защото иначе нашия народ е много силен по поговорките. И да го кажа директно. Сухо дупе, риба не яде. Директно. Не можеш да стоиш до кълките на жена си и да очакваш да получиш свобода, материален, икономически и технологически прогрес, като си интелектуален мързел и като си, директно ще го кажа, страхливец. То Левски го е казал, нашия народ обича свободата, но чака някой друг да му я поднесе. Да му занесе по къщята, е казал директно, да. А пък също друг един велик българин, негов наследник, каза се Гоце Делчев, това за тия специалистите по от Скопия в момента е казал. Но какво да правим, като сме си българи? В писмото се до дядо Никола Малешевски. Та така. Добре, в света ври и кипи. Да. Особено тук на две крачки около нас, но и в един доста по-широк диапазон. Цяла Европа всъщност е настръхнала. Какво очаквате да се случи? Значи има няколко начина за интерпретиране на ситуацията. Истерията, която щатите, очевидно това е грандиозно активно мероприятие, известно като Русия нахлува в Украина. Вие добре го илюстрирахте в анонса си. Това преследва каскада от цели. Първата, разбира се, почва от най-малката и върви към най-голямата. Най-малката, разбира се, е да сблъска два най-близки народа, руски и украински, да не кажа, че са част на един и същ народ. Мога да го заявя директно. Да прокара през тях границата на кръвта и да създаде от така наречените украинци или мало руси, което е по-точното наименование за тях, да произведе руските македонци, които от тук нататък да играят ролята на озлобено пушечно месо срещу Русия, така се каже, вовеки. Т.е. да произведем агентура и пушечно месо, което да служи на англосаксонските господари на света, също Русия. Втората много по-важна задача, разбира се, Америка в момента осъществява грандиозно мероприятие по, как беше, отвличането на Европа, ако си спомните, гръцкия мит. Тъй като Европа, всъщност, нещо се опитваше в последните 20 години да се еманципира от американския контрол. Икономически, политически. Големия кошмар беше да има собствена военна и геополитическа субектност. Още по-големия кошмар беше да бъдат обединени европейските, разбирайте, германските ресурси, частично френските, с огромните ресурси на Русия, защото тогава по всички правила на геополитиката, която, апропо, е измислена от англосаксонците, а не от някой друг. Хелфорд Макиндър го пише това в почута статия за уста на историята. Та, ако Хартленда, т.е. двете части на Евразия, най-голямата като ресурси и територия страна и икономическата и политическата и технологичната част на Европа бъдат обединени в едно, американците нямат място на този континент. А който не контролира Евразия, той не контролира света. И цялата история за пак с Американ отива по дяволите. Следователно, в момента се осъществяват превантивно мероприятие това да не се случи, да бъдат сложени разделителни линии. Както забелязвате в момента в Европа, вече е стегната в юздите на мнимата или реалната причина за война, поради което върви предочитан и преешелониран на американските военни сили и средства в Източна Европа, директно до руския Лимес, което не беше възможно буквално 6 месеца преди това.
Тоест първо си измисляме причина, а след това вече действаме по предварително разработен сценарий. На следващото място, разбира се, прерязани бяха всички опити дори за емансипация на европейските, или разбирате, германския, с монтирането на това удивително правителство. Просто не съм вярвал, че падението на Германия може да стигне до такива висоти. На следващото място, разбира се, прерязани бяха опитите на Франция да играе дори на думи опитите за някаква европейска собствена политика. Видяхте как се държа Макрон в Москва. На следващото място, разбира се, по този начин всъщност се консолидира едни 500 милиона и стекне икономически ресурс, върху който Америка може да паразитира следващите 100-200 години. Тъй като всъщност това е превантивна война, тя не е нужда да се гърми непрекъснато, за да има. Това е война. Ние сме във военно положение и ние сме във военно време на ситуация, но голямата битка, разбира се, ще бъде срещу Китай. И поради тази причина Китай трябва да бъде стратегически обкръжен. За да бъде стратегически обкръжен, той трябва да бъде лишен от тил, икономически, суровинен, военен. За да бъде лишен от такъв тил, това означава, че Русия на Путин не трябва да я има. Следователно, Русия трябва да бъде вкарана в такъв военен конфликт, който да изцеди нейните сили, да разруши нейната икономика, да премахнат режима в Москва, да сложат марионетен режим, който след това да използва кръвта на руснаците, за да решат въпросите геополитическото господство на англосаксонците в световен мащаб. Също Китай. Както стана по времето на Наполеон, както стана по време на Първата световна война, както стана по време на Втората световна война. С руска кръв бяха унищожени геополитическите, така да се каже, конкуренти на англосаксонците, първоначално Британия, а след това Съединените щати, за да може Америка да властва над океаните. Тук обаче има едно такова обстоятелство, че плановете да са такива, но реакцията на тези планове, тя е непредвидима. Както казаше моя старшина в казармата, на теория на практика е така, но действително си иначе. Така че да, точно така. Да, защото реакцията, ние не знаем каква ще е реакцията, какви са тези военно-технически мерки. Какво ще каже Китай по този въпрос? Две неща са много важни и би ги сложил като индикатор за нашите зрители и слушатели. Първото. Това е какво ще заяви Си Цзинпин след края на Олимпиадата. Беше направен много сериозен анонс, че Си Цзинпин ще излезе с много сериозно обращение за поставянето на нова ера в международните отношения веднага след Олимпиадата, което означава, че ще сложи кръст на досегашното статукво. И претенциите за еднополярен мир, разбирайте, господство на Съединените щати и прислуга от всички останали. И вторият е много важен индикатор, как се движи руската флота военна от различни части, от Тихоокеанския флот, от Черноморския флот, от Балтийския флот, дори Каспийската флотилия и тяхната концентрация в Източното Средноморие и в Черно море. Някои очакват да се случи война в Украина. Аз пък се обзалагам, че може би тя ще се случи в Сирия. За да разреши геополитическите проблеми, които, грубо казано, американците подготвят Русия в украинския капан, а руснаците ще им дадат битка в Близкия изток. Тоест, Близкия изток да се окаже окраината на Съединените щати. Точно така. Ни в клин, ни в ръкав, ако се спомните, веднага след Нова година, руският представител в ООН излезе с демарш и зададе въпроса какво правят американците в Сирия. На какво правно основание? Директно няма такова. На основанието, че аз имам катечница Максима, ти нямаш, казваше лорд Кързан, ако не се лъже, и още в края на 19 век. Следователно, в този случай, вероятно, в Сирия ще бъде дадено показно какво може да се случи в Европа. Образно казано, би Самара да се сеща магарето. Да използвам. Казвам ти, дъще. Сеща се снако. И второ, доколкото ми е известно, разбира се, това е само непотвърден слух, правото да се използва тактическо ядрено оръжие е смъкнато на по-ниско оперативно ниво, т.е. не се взима от главнокомандващи на руските въоръжени сили. При определени условия. За кое военен окръг става дума? Тук ще оставим, така да се каже, въображението да поработи. Но факт е, че тактическото ядрено оръжие в някакъв смисъл нивелира конвенционалното превъзходство на НАТО, което обективно съществува. И, както се казва, какво беше казал Рогозин преди време, помните ли, когато свалиха руския самолет в Сирия? Той беше казал така, дайте ни още един повод, за да ви превърнем в радиоактивно стъкло. Та така. Вие споменахте, че украинците са македонците или северомакедонците на Русия. Да. Има ли нещо
нещо общо в тази омраза, която се насажда в северомакедонците към нас и тази, която се насажда в украинците към Русия. Едно към едно. Общ корен, общи цели. Да, общ корен и общи цели. В и двата случая отродяваш част от народа, за да го използваш като уръдие срещу същия този народ. Тук руснаците имат голям грех към нас обаче, към българите. Те участваха в създаването на македонския проект. Обслужвайки не толкова смислено, всъщност сръбските интереси. И в момента ситуацията с Украина или Малорусия, ако трябва да бъдем съвсем точни, е някакъв смисъл увеличен мащаб на македонския казус по отношение на българите. Така да че не украински казус или украинци въобще като такива, не знам ли знаете, че украинския, така наречената украинска идея или украинска нация, или украинска идентичност са създадени от, грубо казано, от две места. От австрийски генерален щаб в началото на Първата световна война, със създаването на не случайно там излиза сега в момента цялата тая бандеровска сган, която окупира Киев в 2014 година. Това са западните области, които никога не са били части нито от Руската империя. И след това бяха присъединени след 45-та година от Сталин. Говоря за Лвовска, Ужгородска, Тернополска област, т.е. грубо казвам, териториите, които са принадлежали към Австро-Унгария. До Първата страна включително. И втората група, това са, разбира се, бушевиките, които идват в Русия 1917 година и което последното нещо, което мога да се каже за тях, че това са били руски патриоти. Руски патриоти се оказа грузинец Сталин. Така че в този случай Украина беше създадена именно от две такива сили, но и в двата случая целта беше една. Как го беше казал Зиновиев, ако не се лъжа на време. Целиха се в комунизма, улучиха Русия. И в случая същия. Създаването на малоруска, т.е. украинска идентичност, не може да бъде на никаква друга основа, освен на антируска. Т.е. грубо казано, трябва да прережете пъпната си връв. Затова се чуди в момента и на разни пишман специалисти в България, които говорят, хайде да оставим въпросите за историята на страни, по отношение на така наречените северномакедонци. Като оставите, какво означава да оставите историята на страни? Те много по-добре от нас съзнават, че това е основния нерв, това е магистралния въпрос и всичко останало няма никакво значение. Ако ще 38 КПП-та да открием, от Кюстендил до Струмица включително. Или пък, примерно, тук да направим космически кораб, който да ходи всеки ден от Скопие до София и обратно. Това няма абсолютно никакво значение. Защото целият македонски проект е изграден изцяло на антибългарска основа. Следователно, историята не е просто история. Да оставим на страна история, да кажеш и малограмотен, да кажа неграмотен Борисов, който се занимаваше с този въпрос преди време. И сега гледам, че част от тия момчета, които в момента ни управляват. Това е централният проблем, защото ако вие всъщност решите историческия проблем, т.е. вижте, разкрите, че царя е гол. В случая, че става въпрос за грандиозна историческа измама, че върху българи до 44-45 година е монтиран, така да се каже, смененият психоменталния код, чипа, както се казваше, и те биват използвани именно като геополитическо срещу българите, за да не може да се достигне важната геополитическа цел. Долината на Вардар никога да не бъде контролирана от България. Просто и ясно. Също важи и за украинците. Който владее Украина, казва Жижински, стар приятел в кавички на Русия. Ако казва Русия контролира Украина, тя е империя. Ако не я контролира, тя никога не може да бъде, така се каже, пълнокръвен геополитически субект. Абсолютно е прав в случая. Същото важи и за България и Македония. Абсолютно е вярно, да. Да, защото ако вие погледнете, ние сме имали възможност да кажем в вашето студио, огромната геополитическа неграмотност на българските елити, включително ние, които са били далеч по-грамотни от сегашните. Говоря за 912-913 година. Само като си погледнеш картата на българското землище, тебе ти е ясно по определение, поради голия геополитически факт, че ти си най-големият народ на Балканите, който контролира 4 важни геополитически стратегически коридора. Вардарския, Маришкия, говоря изток-запад, Вия Диагоналис, Видин, Беломорието и, разбира се, Драч, Варна. Това означава, че тази държава в тези граници ще бъде огромен геополитически проблем за всеки, който се опита да контролира Балканския полуостров. Следователно, нито нашите съседи, нито пък великите сили ще допуснат по определение това нещо да се случи. Следователно, трябва да бъдеш умен, трябва да знаеш какво каже Исус Христос. По-хитър от змията, за да успееш да постигнеш своите геополитически цели. То не става с лаладжийство. Тая работа иска гръбнак, иска компетентност, иска, ако щете, здрава воля,
здрави нерви, ние си ги изпуснахме 13-та година. Сега забелязвам, че руснаците се понаучиха в това отношение, имат по-здрави нерви от техните англосаксонски партньори, както се казва. Англосаксонски партньори, когато говорим за, за България като фактор, това, което е би могла да бъде, всъщност основният противник на, на тази силна и голяма България винаги е била Англия, преди да се образува точно така българската държава. Нищо лично, както се казва. Да. Много е просто. Както казва големия руски геополитик генерал Идрихин Ван Дам, последното нещо, от което англосаксонците се ръководят, това са чувства. Те гледат на света като на голяма шахматна дъска и те предвиждат ходовете на своите геополитически противници много преди те дори да си помислят да се движат в една, друга и трета посока. Тази сложна, пъстра картина, всъщност зад нея се крият много прости, здрави, бих казал, прости правила като физически закони. И те са: никога голяма геополитическа структура в Хартланда на Евразия не трябва да бъде допусната до излъз на топлите морета, тъй като тя поставя под въпрос контрола на талосокрацията в лицето на Британия, по-късно на Съединените щати, които вземат нейната позиция след Втората световна война. Следователно, нищо лично. Затова Англия два пъти воюва за Гърция. Не от любов към гърците, а от любов към Англия. И Англия никога няма да стане и Съединените щати никога няма да станат приятели на българите по една много проста причина. Българският национален интерес не съвпада с техния. Удивително обаче, че българският национален интерес съвпада с руския. Това е единствената велика страна, чийто егоистичен геополитически интерес съвпада с българския егоистичен национален интерес. Отвъд случаите, когато сме имали, разбира се, и разминаване. Никога няма да се случи такова нещо, англосаксонците довиват за България. Но вижте, българско пушено месо може да бъде хвърлено на източния фронт. Но дори Борис, цар Борис, беше казал на консилъжа на Хитлер: не пускайте българската армия на източния фронт. Тя ще мине на руската страна заедно с духовата музика. Това по повод на някои специалисти в България, които сега в момента, как ги нарекох ти, атлантици. Предполагам, че две трети от тези хора не са държали никой автомат в живота си и не знаят какво е да убият до тебе твоя другар и червателно да се влачат по земята. Като са толкова ербаб, да заминават донеца да ги види. Аз съм го виждал това, драги зрители. Да. Да убият човек и месата му да се влачат до тебе. Тук навлязахме в една много интересна област, защото тогава, когато говорим за Англия и нейната политика спрямо България, тя е още от преди, далеч преди освобождението. Точно така. Аз си спомням за два момента, които всъщност са накарали, дори ако няма нищо лично, всичко са интереси и сметки и шахмата дъска, все пак има в политиката и известна доза лично чувство. Има желание за отмъщение, за мъст. Между България и Англия има два такива момента. Единият е операцията при Галиполи, когато заради това, че турците узнават, че България няма да се намеси във войната на страната на Антантата, дърпат всичките си дивизии от българския фронт и атакуват и сломяват англичаните при Галиполи, заедно с новозеландци и австралийци. И втория е битката при Дойран. Mm-hmm. Те дават основание на вече за изливане на тези геополитически на стремежи и кроежи да бъдат подсилени с лична мъст на Чърчил. Така е, да. Ситуативно това е така, действително, но то не трябва да се надценява. Пак казвам, да, имало е лична ненавист, лична неприязан. Даже знаем, че Чърчил е предлага на купите на Сталин българите да бъдат наказани. Каквото и да означава това. Тук има, ако щете, и такъв чисто психоментален сантимент. Английските елити от края на 18 и 19 век, голяма част от тях са възпитани от класическата английска система на образование, която си създава, това наистина е създаден, мит в лицето на античността, където Елада и Рим играят основната роля. Британия се вижда като наследник, вижте дори в архитектурата на тази антична култура. И в този смисъл голяма част от английски елит, военен, политически, какъвто щете дипломатически, той е закърмен
не с информация за дивите козари и овчари по Балкана, а за Перикъл, Тукидид и така нататък. Другия въпрос е доколко Перикъл, Тукидид имат нещо общо с нещо самонарекло се гърци. Тоест един успешен проект от началото на 19 век. Поради тази причина, както казаше един мой колега от Солунския университет, норвежец, след като направих много дълго проучване за участниците в гръцката освободителна борба срещу турците, голямото гръцко въстание от 1821 година, се оказа, че от едната страна воюват като основни личности, воюват така наречените раваните. Това са албанци християни. Които голяма част от, така да се каже, от гръцките капитани са всъщност такъв происход. Включително солиотите, униформата на гръцките гвардейци, всъщност албанска с постанелите. А от другата страна воюват срещу тях албанци мюсюлмани, Али Паша Янински. Тоест, какво ще рече, че гръцката гръцка освободителна война била албанска гражданска война. ако кажа това, казва, просто ще ми стине хляба в Солунския университет. Това е за илюзиите и митологията на историята. Английски елит, да, действително, той има емоционална връзка, безспорно. Но тя не трябва да се преоценява. Но когато имате преравни други условия, тя, разбира се, играе огромно значение. Аз мисля, че съм го казал и във вашето предаване. Аз бях поразен от факта, когато видях как Венизелос, на летище Венизелос, на голямото летище латинското, на втория етаж има музей, видях от кога Венизелос е открит, така си каже, от британски елит. Женен е за местна гъркиня от Манчестър, трето поколение фабриканти там. Тоест има тясна връзка между гръцката търговска класа и политическа класа и британската класа, които гледат на гръцки елит тогава, като на прокси на техните интереси. Но нищо лично. Със същия успех те ги оставиха Малоазийската катастрофа, която изконна гръцка земя, Мала Азия, беше унищожена. Огромен гръцки град като Измир беше изклан като животни, защото нищо лично. Британския военен флот стоеше и гледаше. Това е, да, драги зрители, нашата съдба на околните страни и защо толкова пъти сме били жертва. И ние, и гърците, и турци, и всичките ни съседи сме били жертва на тези имперски интереси, които в края на краищата са ни довели до това положение. Ние, които сме заслужавали да бъдем съвсем различна мощна държава. Но така е, това е краят на това предаване. Благодаря ви, че бяхте с нас. Благодаря на професор Христов.